В Съединените щати имат една поговорка, че болницата е институция, която може да убие пациента по-бързо от самата болест. Ние искаме точно това да избегнем. Нашата първа и основна задача е да не причиняваме вреда на пациента. Около 3 години интензивно ни отне, за да структурираме и да планираме болницата по начина, по който изглежда в момента. Ние искахме да създадем среда, в която той да се чувства комфортно, така наречените позитивни дистракции, неговото внимание да бъде ангажирано от средата, от камината, която може да видим в лобито на болницата. Ние искахме да създадем среда, която е различна от обичайната среда на това, което българския пациент вижда. Да влиза в една болница или поликлиника с бели стени, където това е последното нещо, което иска един пациент, който е обезпокоен за здравето си. Пациента при нас е всичко. При нас пациента, както се казва, винаги е прав. Ние сме подбрали наистина специалисти от много високо ниво. Специалисти, които са лидери в своите специалности. В тази болница в никакъв случай не стои на първо място въпроса с това какъв би бил приходът от това, че пациента ще посети лечебното заведение. Точно напротив и точно обратното. В тази болница на първо място ще стои винаги въпрос с това на този пациент по какъв начин трябва да му окажем най-добрата медицинска помощ и когато не е необходимо да бъде по някакъв начин третиран в лечебното заведение, то това няма да се случва в никакъв случай, само защото трябва да се реализира приход. Ние ще се опитаме и ще работим за това да се реализира истинската медицина в тази база. Аз се чувствам изключително горд от цялото това нещо. Моето семейство са лекари. Баща ми е хирург, майка ми е уши, нос, гърло. Моята постоянна приятелка, тя ме изтърпя и продължава да ме търпи, защото тези жертвите не приключиха с откриването на болницата. Но балансът, който човек трябва да постигне в личен и професионален план е важен. Така че, както аз съм доволен, така тя също е доволна от това, което успя да се случи. Естествено, това, което аз чувствам и от това, което съм горд, също е важно и за моето семейство.